Здравейте, хора! Съжалявам, че много време нямаше видео, но ще ви обясня защо няма. Значи, ще направим една поредица и очакваме серието да дойде. Ще се опитаме. Значи, ще... Например, нали има enchanting спам на ендърмани. Да. Ще спам... На едно място съм сложил спам на 5 спам или 6 ендърмана, не помня, и до него един чест. Това ще е горе-долу като намиране. Да чупиш така... да чупиш блокове е забранено. Тук само нещата, от които намериш честа, са ти позволени да ги използваш и които си ги сложил, са ти позволени да ги вземеш. Убиването на животни е позволено. Но зависи по късмета на човека. Защото ако намериш такова и нямаш фуна, слово ще го ядеш. Искам да отбележа, че то ще бъде на най-силно difficulty и ще бъде така. Enchantment Bow, енчантната Diamond килка, енчантен меч дървен, тук всичко е дървено. Лопата и той. И стрели. И обикновена кожена бойна. И така ще бъде, ако имаш късмет. И съм го убедил по трудности. Няма, например, да съм сложил 20 май не бях сложил 20 зоната и май беше по-малко да помня. За е много трудно. Мре